Буквално. Да знам. Не го виждам. И аз не го виждам. А честно, котко, стига си не пресечила пътя, бе. Внимай от стъклото. Сега някой не гледа. Някой не гледа, наблюдание. Ой, там има един. Малко го няма. Павка, ти отивай. Павка, ти отивай. Да видиш. Там ли? Как се къси? Там ли? Павка. И там е. Горе виждате ли го? Какво взела? Има ляк. Не го чете. А, не. Той лоша дума, хора. Не използвайте. Наистина. Тихо е. Да извикам ли? Не. Да. Искаш ли? Ай. Не. Ай. Не. Двама срещу един, ай. Ай. Да си извикай. Не. Добре, тримата. Не, само един. Който е... Мисля, че е този е тук. Колко му пипла е? Какъв си ти е? Бега се. Хора, ако се чудите, аз гледам от на моя приятел от телефона. Абонирайте се за новата канала. И за моя също. Така не е то. А? Някой да пише дали отива от там. Отивай, Павка. Няма го. Але хора, тук е си едно мейнхът в Майнкрафт, ама в реалния живот. Майнкрафт. А, виждам го, елати. Ей, там е, бе. Я, това той ли? Не е той. Ето го там, хора. Ето го там. Не знам дали го видяхте, но ето. Опа, извиняй. Какво правя? Извиняй. Аз го видях, Ана. Ето го, хора, ето го, вижте го. Да отивам там. И се показва много на камерата. Че тук съм го направил. Нали видиш? Чакай да пусне камера. О, брат, да така е много добре. Да. Смело. Аз съм като е там. Аз съм смело. И аз. Аз съм. Бука да обиколям. Да. Не, моим. А, да. Не казвай.
Ако отидем да и там. Да го видя. Аз нищо не виждам. Добре. Не, и там да идем. Не. Да, Много там няма. И тук го няма. Еми, де бе? Няма змии, тук е. Спокойно. Тогава се зави в брика. Да не види телефоната. Той какво е, бе? Вей си Галя и не мога да пущаш. Чувам ангел. Павка, я отиди да го провериш. Някой да гледа там. Павка, отиди и да гледаш. Но гледам да Отивай, бе! Хора, ако нищо не виждате, съжалявам, няма да я не намерят. Няма как. Поначало не са сниманията. Някой е гледал тук, аз гледам тук. Идят там. Идвам. Къдко се движи там. Сигурно ангел. Някой да гледа пак там. Павка, отиди да гледаш. Отива Отиди да гледаш, Павка. Айде, да не те изтръгва, е. Вампир, таз. Вампир, биле. Няма. Браво. Още не знам какво е той. Само го. Хора. О, хора. Тази крайница стана много Дълга. страшна и Кому е страшно дълга това, е. бе? А тук сме в тъмнината, е. Аз се чегава, е. Ако почна да снимам, размазва, значи да ме гони. Все пак, да идем до колите. Не, той ще не намери така. Ние като стоим като пълнови пак ще намерим. Трябва да мине времето. Колко време? Чух някой. Павка, отиди да гледаш. Отивай! Павка, ти си надеждата. Мисля, че го чух. И аз го чух. Да са бегаме ли? Няма го там. Значи тук някъде. О, хора, тази крайница. Аз не знам какво правя. Тогава защо бегаш, бе? Well, yes,